И здравейте! Това ни е днешното видео. Значи, знаете въпросната фирма Боя. И ни трябва петлични такива микрофончета за тук. Така, за тук. И съм поръчал ето тези. И те утре ще дойдат и ще направим един тест. Днес, сега качих едно клипче, ново. Гледайте го. Сега, това клипче е още едно. В него ще разкажа какво мисля да снимам и как ще продължавам. Аз ще продължавам като с песни, музика, влогове и като това клипче. Тук трябва да ви излезе едно, там ще е клипчето. И така. И за това, чао!